бедство. А сега Йотов потърси свой съотборник, не намери никой. Сега грузинците. И Билков отправи този шут. А грузинците и подцениха ситуацията. Виталий Джилов от ъгъла на Димитров, шут по край вратата. И нов гол. Че ли не е с подходящи съотборници в тройката, в която е поставен. И сега шут на Курбатов. Малко след синята линия все пак се пребори. Не се доразбраха българите. Сега грузинците и още един гол. Не е вездесъщ той. Сега нов опит на Дан Георгиев и рикошет. И сега да видим 2-1. Тайва назад. И сега възможност. И още един гол. И отново защитниците на България не са на своето място. Опита да намери Ходул, не стигна шайбата и сега нова атака на грузинците. И ново разбъркване. Шайбата е свободна. Да видим. И ето отново. И центъра. Веселин Виков с гръб към ситуацията и защитниците са видяли това, което видяхме всички ние и зрителите в Зимния дворец и ние на прякото ни излъчване, а от отбора на Грузия. Хачатуряни. Това е играчът с номер 21, Виктор Хачатуряни. И така. Именно на Грузия победителя в днешния матч. И така, уважаеми любители на хокея, България загуби първия си матч от световното първенство по хокей на лед дивизия 2 група Б срещу отбора на Грузия с 1-7. Бъдете с нас и утре, когато е втория матч на България срещу отбора на Белгия, с което ние се насочваме постепенно към края на нашето излъчване. За вас този матч коментира Иво Николов. Бъдете здрави и до нови хокейни срещи!